Net Plus. Качеството, което очаквахте. Утвърдени са правилата за номиниране на спортист на годината в категориите мъже, жени, юноши, девойки и деца, момчета и момичета, отбор на годината и треньор на годината. Предложенията могат да правят спортни клубове, журналисти, общественици и спортни деятели, като се открояват постиженията на номинираните в зонални, национални, международни и други състезания и турнири. Номинациите се подават до 10 януари, а до 13 януари експерти на община Петрич обобщават подадените имена и изготвят информация в анкетен вид за гласуване, която се публикува на сайта на общината. До 15 януари всеки може да гласува в трите категории – спортист на годината, треньор на годината и отбор на годината на www.visitpetrich.com. Анкетни карти попълват и членовете на комисия, назначена със заповед на кмета. В състава на същата се включват специалисти от общинска администрация, общински съветници, журналисти и спортни деятели. Формуляр за номиниране – всеки може да получи на място в община Петрич или да изтегли от сайта на общината. Net Plus. Качеството, което очаквахте.